Ящо от парламента мнозинството днес бламира президента. С гласовете на ГЕРБ и ДПС беше отхвърлено ветото на държавния глава по закона за военното разузнаване. Това стана пореден повод за изясняване на отношенията между партньорите във властта, а допълнително масло в този огън наля и ДПС. Всичко за парламентарните интриги сега от Калина Влайкова. Президентът върна закона за военното разузнаване след личен призив на премиера Бойко Борисов. Причината – така наречената поправка Бакалов, която направи сегашния шеф на службата Йордан Бакалов несъвместим с поста. Месец по-късно след вето, разгорещен дебат и гласуване, резултатът остана същия. Защо? Съвсем не се разбра. Експертните мнения, които бяха давани от нашите експерти в нашата парламентарна група и това, което имаше днес в пленарна зала, може би колегите са взели своето решение. Въпреки очевидния сблъсък с големия партньор, реформаторите избраха да са тактични. Доколкото има разминаване между заявената позиция от премиера и парламентарната група на ГЕРБ, това е далеч извън добрия тон ние да коментираме и няма да си го позволим. А добрият тон бил скрепен отново на среща с Бойко Борисов. Целта – да се заровят томахавките от изборната нощ. Изводът на премиера след нея. Коалицията е успешна и остава в този вид. При разговора ни с премиера сега наистина имаше извинение. То беше заради факта, че аз за пореден път загубих база заради сочния матч. Докато лидерът на ГЕРБ успокояваше тона с партньорите, обаче заместникът му в партията им се скара. Пред Нова телевизия Цветан Цветанов обяви, че изборните резултати на реформаторите не са за хвалба, а за оставка. И нова интрига. Ако господин Цветанов остава на тона си от изборната нощ, очевидно е в тежък дисонанс с останалите решаващи фактори в управлението. А и без това напрегнатата ситуация ловко се намеси и ДПС с призиви за смяна на партньорите в управлението. Останах с впечатление, че и на ГЕРБ вече им е писнало от това хиперболизиране на повече от скромния резултат на реформаторския блок. Да са му едновременно и халал, и хак на господин Борисов. От своя страна ДПС обеща повече опозиционност, защото изборите така го задължили. За новините на Нова, Калина Влайкова.